Здравейте, аз съм Христо и съм в офиса на KBC Global Services, за да си поговоря с Виктория, която открива супер звезди. Виктория, здравей! Здравей, Христо! Доколкото разбирам, твоята работа е да откриваш най-талантливите хора, така ли? Точно така. Като част от Talent Acquisition екипът в KBC Global Services, аз и моите колеги имаме за цел да намерим бъдещите звезди на KBC групата. Първо, ние трябва да разберем какво всъщност означава звезда според екипът, който се търси човек. Вече след това почваме търсенето. Понякога тези звезди идват при нас, но понякога ние трябва да ги преследвате, да ги заловите, може би да разкриете, че всъщност тези звезди, може би те не знаят. Доста често всъщност е така. Нали? А това ли е най-интересната част в този тип работа? Най-интересната част всъщност е когато бъдещия колега каже: да, аз искам да съм част от вашия екип, харесвате ми, харесвам компанията. Разкажи ми за някое предизвикателство, с което си се справила, или някакво твое постижение в твоята работа. Преди няколко седмици аз и екипът спечелихме KT Challenge. Представихме KBC Global Services пред KBC групата. Всъщност нещото, което ние искаме да допренесем, е една нова функция към изкуствения интелект. Вау, браво вас! Знам, че получавате много бенефити от KBC Global Services. Кой ти е любимия? Ами, наистина доста са, но ако трябва да си избера един, това ще е хибридният режим на работа. Кое ти е любимото място в офиса? Хладилникът за сладолед в кухнята. Кой ти е любимият сладолед? Шоколадията. Вики, много ти благодаря. И аз много благодаря. Успех ти желая. Подобно.